Първа редица Никола Цолов стартира пети. Много силно начало и за Никола Цолов, който остана от външната страна, там където блокира колела Алекс Дън, обаче Никола излезе трети. Страхотен старт на Никола в началото на това състезание. Има ли възможност за Никола? Сега атака към първия завой от външната страна остава Алекс Дън с използването на DRS системата. Ето го контакта на Мартино Стенхорн и Алекс Дън, което извежда Никола Цолов на първата позиция. Никола тук е с много добро излизане от завой номер 1 към номер 2 и направата към завой номер 3. Продължаваме да следим развоя на събитията спрямо Рейс Контрол. Сега Никола със спиране за завой номер 3. Ще се опита да го кръстоса Варона, но Никола остава от вътрешна страна. Чудесно изпреварване. Точно това, което очакваме от българският лъв. Напълно в шампионски стил затвърди лидерството си. Завой за Никола Цолов преди първата му победа в Формула 2. Първата голяма победа на Никола в Формула 2 вече е факт. Победител в основното състезание на Албър Парк в Мелбърн. Страхотна победа на Никола Цолов пред Рафа Камара и Лоренс Ван Хьопен. Нямаше нито един слаб елемент от карането на Никола Цолов. Страхотно представяне и първа победа за Никола Цолов в Формула 2 на старта на сезон 2026 година. Първа категорично от много бъдещи победи, които очакваме от българският лъв Никола Цолов, и в негова чест сега ще звучи Мила Родино. Още веднъж след този кадър, който бях малко по-рано, сега и химна на България след успехите на Формула 4, Формула 3. Не са никак елементарни изпитанията, които обаче преодолява в напълно шампионски стил. Защото много пилоти има, които успяват да достигнат до висока скорост в работа си с автомобила на пистата, но не са много пилотите, които остават безгрешни под напрежение. Тогава, когато залогът е голям, тогава, когато наистина си началото на колоната, грешки от всякакво естество често се изправят на пътя на повечето пилоти. При Никола обаче, обърнете внимание, няма пропуснати шансове.